Проектът онлайн консултант на земеделска къща позволява на всеки земеделски производител, който има проблем, да го обсъди с компетентен консултант от нашия екип и да получи възможно най-доброто решение. Когато има проблем на полето, продукцията не отговаря на вашите очаквания, появи се нова зараза или нещо друго, което ви притеснява, когато имате неочаквани ремонти на машините и проблеми, които не може да решите, при проблеми с животните, заболявания или недостатъчна продукция от тяхна страна, при проблеми с администрацията, съда и други казуси, всеки започва да се чуди кого би могъл да попита за съвет. Повечето земеделци се обръщат към приятели, колеги или скъпо платени специалисти. Земеделска къща предлага по-ефективно и по-евтино решение на техните проблеми. Достатъчно е да попълните профил на своята фирма през своя мобилен телефон, таблет или компютър, да изберете консултанта, който желаете да ви обслужи и да зададете своя проблем. По всяко време, от всяко място, можете да зададете своя въпрос. Може да дискутирате проблемите си писменно или чрез видеоразговори с нашите консултанти. Консултантите получават вашите данни, анализират ги и съставят план-предложение за действие. Изпращат ви го, заедно с примерен график на дейностите, които бихте могли да извършите, за да разрешите вашият проблем. С онлайн консултант на земеделска къща разрешавате проблемите си бързо, лесно и без да ви струва много. Дори обратно, парите, които ще вложите за онлайн консултанта на земеделска къща, ще ви се върнат многократно от подобрената ви работа. Земеделска къща помага и при изготвянето на проекти за кандидатстване по европейски програми за финансиране, за да можете бързо, лесно и без проблеми да представите своята фирма и да получите всички средства, от които се нуждаете, за да развивате своя успешен бизнес. Онлайн консултантът на земеделска къща би могъл да помогне и при разрешаването на маркетингови проблеми. Той ще даде възможно най-добрите насоки за реализация на продуктите, популяризиране и извеждане напред на вашия бизнес. Освен това, можете да зададете своите счетоводни въпроси и да поискате помощ при финансовите проблеми на вашата фирма. С помощта на онлайн консултанта и съветите, които може да получи от него, всеки земеделец ще може да разработи по-добре своята дейност и да подобри в пъти производителността си. Нашите консултанти следят дейностите, извършени от клиентите, и във всеки един момент биха могли да се намесят, променяйки своите предписания според новата ситуация. По този начин клиентите имат една активна връзка и решение на проблемите на момента. Нашите консултанти са оценявани не от друг, а от самите клиенти. Всеки клиент след приключване на работа с консултанта би могъл да посочи мнението си за неговата работа. С проекта онлайн консултант на земеделска къща, земеделието става много по-лесно.